оценен на земята беше Мартин Тошев, а Славия контратакува пред или зад центъра беше Йон Бакери, дали нямаше засада на испанеца. За сега атаката е оставена да продължи Тасев. Тони Тасев за Галин Иванов, изстрел на Галин Иванов, гол. За сега няма маркирана засада, Славия повежда, а гол майстор е Галин Иванов, капитана, лидера на белите. Но много спорна ситуация при подаването към Йон Бакеро. А още тук Мартин Тошев иска дуспа. А Галин Иванов, забележете къде подаде топката. Моментално се насочи в предни позиции и се оказа на стрелкова позиция в наказателното поле на виолетовите. Въпросът е защо Никол Тетър не проследи действието на Галин Иванов.